Хай, от тук аз съм Алекс БГ. Тук с мен е Даниел 03 Виком. В момента сме в Ender God PvP. И сега ще се бием. Това е първи епизод. Алекс? Да. Колко сета имаш? Unbreaking 3 по В себе си 4? имам 2. Добре, защо трябва да питаш такива въпроси в ключи? Защото ще му дам подарък, ако... Не, също ще се разменим една. Бързо хора, бързо, навънка има някакви. Чакай, аз търся такова Вой, нещо. много сте бавни. Ето идвам, чакай. Само да се оправя. Не може. После да разменим Да, едно си нещо. микрофон навън. После да разменим едно нещо. Окей, айде после. На края на клипа. Не, и накрая на клипа няма го я размениш. Къв си ти, бе? Бати изрода, то за не мога да... Гледай, ко прави? Ще му убий това. Бати хакера. Добре, все пак снимам клип, човек. Така, по-добре. Не съм рей. Но сега добре, че не съм с Better PvP мода, че много благи с него. Само когато не снимам съм с него. Идеш от това? Някакви непрекъснато ме портват на LARP PvP. Да, и при мен така. Готъм не за този клип ще го гледаш и майка им ще разкатаеш. Китаец. Аз съм горе. Аз стигнах сото. Warpent. Идвам. С Алекс сапортно, както винаги. Да. Къв си ти, бе? Умри, бе? Умри ти казах, бе? Какво ще правиш? Ще ме убиваш ли, че... Чакайте, след малко идвам. Да. Пак ли? Не бе, ето бе. За малко АФК. Чих, то се пак разваля клипа. Мадафак. Не дей Какво псува, е бе! ето? Ти пък След точно една минута идвам. Ето, ако искате да задвижите, засичайте. Това е YouTube. До мене са такива, дето псуват непрекъснато. Тихо е. Каруци. Кой скаже каруца? Вы. Ти ли си отдолу? А Не кой? знам. Не знам откъде съм аз. Въобще. What the fuck? То хакера. Ела го снимай. Къде? Долу ли си? Телепортни си. Баба майк. Не, ако умреш сега. Долу ли си, бе? О, спасих се, човек. Няма снимам, като ми кажеш къде си. Не, тука. Човек, умря ли? Изядох ли го е горе там, дето... На дървото? Да, ма аз той избягам. Аз съм на дървото. Човек, стой сета на някой. Аз нямам стренчки и се бием, мадафък. Ту. Познайте, че съм тук. Не. Само тапиш с мене. Аре, идвам. Не тапиш на се. Хора, сори, но в момента много ми лаги. 7 FPS 8. 9. Затова се буства играта. Идвам, Вико. Пекоч, лидей, байгер, лидей, ще образи тебе! Бако ме накарат пак да изям лекше садна. Ако ми развалиш клипа още малко... Кой аз ли, бе? Не ти си много и без ти ме го разваляш. Войски. Какво са ти направил на клипа? Кой ме оцелва, бе? Неар. Сега ще му кой ме оцелва. Фък, взех 2 почники. Добре, до мене няма никой. Къде? Кажи ми на то, бе. Петела. Петела е тук, човек. Къде? Тук горе, бе. Вой. Че как го видях и бягам, че... Това петела падна. Да, знам. Гличнах се в дървото. Не, пак съм долу. Фак.
Бягам! Оло! Улулулулу. То спа. Хюм, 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 хюм. Умри, курви, умри. Какви са тя, човек? Тя ми взимат цялата кръв. Аз коса удрям сам, бе. Къс съм толкова забит. То петела ме дразни. То петела умира. То с петела и Аз мен не много знам. ме дразни. Петеле, Мисля да бе. гледаш като си клип. Майка ти е в цикъл и... Това И дай си го пера. каза не аз. Не ме убивай повече. Хакерче. Сменям сета, защото си е бал майката. То хакер да не умре. Абе стига псове. Стига псува, бе! Даниеле! Какво бе, аз способен? Бего. Стига. Винаги обвиняваме или Джавал, или Даниел. ОТФ, меси, че ми избитаха в зоната. Ау, петела долу. Така е, петеле. Защо тук е сейф зона, мадафака? Абе, давай по дървото е сейф зона, бе. Вот, това първати тъпки. Гуд амнезия. Ай. Год, кажи хина без всъщност. И 5. петела е хак. Ще видят. Ще видят, кажете хай на това, така, ай така. Никой не каза хай. Аха, охо, един каза хай. Браво! Бай. Даниеля, ще гледаш клипа ти? Вау. Да. Да, ще видиш ти. Ще гледаш какво съм ти показал в клипа. Я видим какви хомови имам. Хом уидър, не. Дел. Опа, показах си скайпа. Нищо. Хом. Никой няма го види. Никой особено. Сет. Хом. Дърво. Good amnesia. Та, фак, има някакви горе тъпа. Тъпа, тига се казваше. Прием. Поднимай, ти каза. Чуш, подни, ти каза. Съм приятели. О, мага, за какво да бие? Мах се преди ми се махна от партито. Хора започва много ми лаги, аз слизам долу, защото... Не, всъщност си остана тук горе най-безопасно. Много як ПП клип. Напълно. Али. Али. Днеска доста яко ПВП направихме. Да. Йо, много яко. Яко педала. Ей, петела за тебе. Къде е та закара, ями. пичага? Я ми приеми Алито. Я изчака примерно. Петелч, бай Георги Балеца, ни дай баби. Трябва да се отиде една пък на Warpip. Бат Георги, не дей, Бат Георги. Ела по-насам. По-към дървото да го бия отгоре. О, влязох. Машина. Ева, хакер. Че се изкупа. Стига псувахте, бе, не става. Не е интересно тъй. Бум. Да. Всъщност това най-интересното. Да, това не е интересното нещо тупа. Аз гледам клиповете на Ник. Хора, малко ще остана тук, докато ми спре малко хака. Хака ли казах? Хака. Лага. Да, ето не съм хак. Бърствай си играта. Добре, Той играе с как. Да знаете всички, да ви кажа една новина. И сега, тъпе, сега ще покажа. Искаш ли да ви проверя всичките, бе? Сега ще ви покажа старт менюто, ще ви покажа всичко. Ама после... Нерди бой, виж къде е Нерди бой. Да, и какво да направим? Ние сме слаби. Алекс. Алекс не може да го нацели. На мен ми лагичек, свиня. И Прото. сега пи полшанките отивам. Добре, Алекс. Куката капса. Ти има ми на някъде. И ако искате да знаете, Алекс Димитров е педерас, неговата майка да е в стенцата. И това е отделна част от клипа, може да го изрежеш, ако се занимава. Не ми се занимава. Петела, умри, цигани, умри. Аз никога не режа всичко както трябва. Освен това, че това дето се оплесках с хака. Ето пак. Да. Яйца? Ако мислите, че съм хак, ако искате да ви споделя,
Не съм никога. Никога не съм бил хак и никога няма бил. Ентер. Взех си Защото хака е едно мизерно нещо. слайм спаун. Взех си Моето слайм любимо спаун. нещо. Заради примерно. този хак всички са безсмъртни. Да. Ги лапат мадурите. Аз не псувам никога. Мога малко да ме хелпнеш. Рожден ден на Павел БГ. Какво? Пай лапа може? Той, Днес има рожден ден, ми честит рожден ден. Да. той брат ми има и баба има. Да дойде по една Тя легенда. баба ми и тя има. Да без смисъл е баба ми, даже не знам кога има рожден ден. Ох! Ще умра. Дани, Точно. не съм те Да, на да. вас. Дани, не те ударих аз. Не съм тарит на вас, кажа. Благодаря, макар. Не съм Е. те на вас. Играем се лига. Да, бе, да. Да, бе, да, това е нещо. Да, бе, да. Това е най-тъпска игра, Скоро която... ще снимам на лига. Колко Али, време аз ще клип? участвам. Аз Аз ще ще игра. 10 минути стана клипа. Аз съм май... Още 5 минути правя клипа и го спирам, защото ми писна от живота. Араб се бим. Араб. Този епизод не стана Уйо, никога. доме. О, мага. Пак ще Щом умре, бе. дето аз ще умра. Пето, добре, че не го става, ама аз ще умра от тъпото. Аз съм Пепе. Араб скача. Истина хелтките гадното, че не могат да се бият тук така в... Като си наркоман е Сериозно? гадно, защото като си Да, наркоман... видиш го. Като си Той, наркоман то много трябва. ти трябва да се да ги биеш. И той Абе, то няма ли да Никас. умре, бе, мамка му е. Да бе, то пък се едно има 20 000 и 100 000. Бързо е, на две сърца го... Искам Никас да ми сподели. Искам един лек. Нерди бой навънка. Ако искаш. Тепа. Нега така си. Кой е долу? Нерди бой. Адо съм. Ела в дупката. Аз влизам там в къщи. Петела ви скочи. Ама си invisible гадния рамърсен гаден. Оло! Бързо бия се с нерди бой. Ям лек. Идвам. Аре, Алекс, да му скачам. Бяга! Аре, Алекс. Не Петела! ми пука лаги ми. Фасто е, двамата са на мен, бе. Сори, чек, но ми лаги. Аз ям лега още преди да се включа в боя. Елате ми тука, да видя... Нерди бой бега. Елате ми тука. Нерди Бо умира, Аз Нерди не Бо знам умира. къде съм, бе. Вие къде сте, пичове? В къщата Горе. съм сам. Вие ще видите в клипа Аз съм какви сте изгоре, се тъпи. бия. Вие ще видите в клипа какви сте тъпи, човек. Не. Къде сте да ми помогнете? Ям лек. Нерди бой и петела ма бият в кастурката. Идвам. О, примерно мен не ме бият, сега ако умра ще садна, ще ми дължите по един лек. Убих петела. Фаст, хелп, нямам нещо ми се щупи. Аз бягам, хора, сори. Бягай. И аз бягам. Не, аз ще ги задържа. Але, мате бе. Какво аре, ми, човек? Ме ми се щупи. Не на тебе. На той искам да дойде. Хора, добре. Найс. живота, бе. Не, добре, чао. Клипа стана добре. Затваряш ли, бе? Кое? Ти ли? За какво? Не я знам. Не, викам на клипа, чао. Не, още няма го заспирам. Мисля, сега го спирам всъщност. Ай, чао хора, бете си майката, цикъл сте. Добре, ме тапса. Ти си много тъп, сериозно. Някой казва ли си? Абонирайте. Ма ти си много тъп, бе, Абонирайте проваляш ми за клипа. мене. Никой да не си ебе майката. Майките ви са ценно вещество. Вещество вик. Добре, айде. Мисля до тук да е клипа. Спирай го, човек. Абонирайте за Даниел 03. Абонирайте се за майка му на Даниел 03. Бъбър хора. IP-то ще бъде в описанието. Няма да се абонирате за Даниел. Посетете сайта Pornhub. О, мага, виж го, какво служи, видя ли? Ко Гле. слушай? Я имам за Виж клипа. го, какво служи. Така, вижте за клипа. Ба, това онова горе се ночи мензи се на Дени. Какво го там не си, дома след сигурно ще се бие срещу нас. Аме. Аре да му скачам. Амнесия не бе. За какво?
Много претрупано го прави. Амнезия, пичо. Не искам Алекс, спери преди клипа. вече по-яко. Алекс, спери клипа. Какво? Спери клипа. Пита дали си гей. Ама той знае, че не... Няма да се. Спери ли клипа, питах. Добре хора, чао. И... Баба. Аре, спирай го едева! Оф, не